Здраво на сите и добро дојдовте во моето ново видео од Fortnite. Значи во ова видео ќе ви испробуваме новиот мод што се вика Sneaky Silencers. Да видиме каков е, дали ќе земе винче или не. Значи јас, мене ми текна нешто. Кога ме во локеот, мислам дека ако ставам дефолт, јас само еднешко имам земано Victory Royale со Vice Skin. А, со дефолто ги имам колку сакаш. И стави ги вие пикекси, дават ми среќа. И мој асистент од позади ке ми кажува шо да правам. Другото се е исто. Може во да го смена за тоа шо веше не е ново годишно. Ово изгледа кул. О, да. И сега ке отидеме во модот. И да видиме шо ке направиме. О мај год, шо е воа. Ништо не гледам. Аркеваме во Фензи. Тоаме во мојата кукичка. Зашто ом сегде, секогаш. Значи, по името на модо, мислам дека само пушки шо се со Silencer, како Silent Pistol, Silent Scar. И други не знам кои ги има. Silent SMG, ке видим. Значи, нишо не се гледа, буквално. Вау, брат. Почека ме волна сезона 7. Гледа, брат, нищо не се гледа. Ева, шта е да? Добре, ще стави в маркпоинт. Иначе връзка ке си нема шо да кивам. И дай Боже да добиеме скар. Шо сигурно нема да се деси. Да, бе! Бър, шоке ми е буш! Ако да се плукна му буша, да те се плеле, нямам ни пушка. Кой ме натера во да го правим? Зашо, бра? С ова минисо, ако ги трескам ли по главата? Еве нещо. Дойди, сръцка! Дойди, кай тато! Не го слушам, али як ще го отворам вайт чест тука. Опа, опа, окей, окей. Не знам шо се деси, али много е добро. А буш во буш. Не знам што да правам. Значи брат, колко скарове ги имам. Неките да знаят. Значи мислам дека бушо е добро за тоа шо... Ако те ударат еднешка, мислам дека нема да ти вземе ХП, тука само бушок и ти се тръгне. Това е добро. Ай да бием сники. Вау, значи сега гледам дека круго е буквално над нас. Центъру. Охо-хо-хо! Декаде другио! Дойди, пиле! Пиле! Ева му се взема мудото. SMG... Ке дропам скара. Не ми трябва толкова много скара. Значи не знам шо да правим. Мислам да ке взем материали. Значи... Уште съм в френзи. Не знам дека ви дава сите луги. Не знам, може има луги, али... Ове буш. Ове буш. Не. Не знам какво трябва да съм малце по-сники. Да видиме кой има тука. Некой има ли? Иначе не става в ново гейминг. Опа. Дай муниция, брат. Все хошки... Опа. Малце да не летнахме.
Най-безкорисното нещо в цяла игра. Фишинг род, шоке ми я, брат. Царе, може да... Значи сега играем бинго да виеме, шо ке да виеме, мислам дека нещо, шо е со сайленсър. О, мага! Сори, можем само да кай... Ще го изпия, ама никой няма да ме види. Сники сайленсър. Лелуш 28 луги. Мислам дека тук имам по ведроп черен круг. Ева, брат, круго мораше ли да бие у френзи? Тук я кампаме кай дропо. Леле, сакатизм, Андрей. Сакатизм. Да видим, що има в дропът. Не ли сайленс, бе, брат? И биг шилд. Леле, колко стреки я имам, само някой да не ме рогне с снайпер. Оти лошо ке бе. Ама, растори в дечко, но. Значи слушаме некой. Get. Get wrecked, boy! Ама го рекна в човеков. Значи следния круг е тука. Тогава я кивам негде на друго место. Слушаме и някой друг. Брат, дека си? Леле! Шо ми правиш ти? О майко! Момчево ке му убиеше! Ох! Вай, буш ми е на мене срекен, ми кажем право. Хм, много добра позиция. Сега неки ме се фала или нещо, 4 кило имам. Затоа мамамамам наек съм. Мислам, не съм наек, али? Нуп съм! Не чу, шо съм душа, нема си връзка, ке тепаме. Или може би не. Одаме в другия круг. О, мини си мало момчето. Брат, некой ме пука. А не ме пукаше, брат. Пробвам да видим сникия ти тука. Ке ме пукаш, мора да не те скинам и тебе. С ово SMG-то как съм го найдал. Ке видите ви? Ничо, одаме някой круг. Яс и още три други ботови. Како мене. Мислам буквално исти. Ево, брат. Ич не ми свигава. Ама ич. Айне. Айне. Айне заебавай. Ай не, брат, много ти е яка базата, знам. Али, ай не. Гледа какво SMG има. Гадно. Кръваво. Брат. Молам те. Ако... Гледа го гледам.
Леле, дойди ми сръцка. Сръцка. Не, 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 не. Не, не кеш да знаеш ти кой съм я. Я съм Андрията. Дали ме знаеш? Познат съм я, море. Шо работа, бе? Шо работиш? Ало, пианица? Абе, айде, дойди. Не се плаши. Може би кива е подропът. Или не. Или ке правя скайбейс, момчето. Леле, в кръгът съм. В буквален център. Не знам, другите луги дека са. Други троица има. Оп. Изгледа се борец. Я не, я не, я бегам, я бегам. Я дефинитивно бегам. Я си сядам тука, вие шо сакате прайте. Ох, майко. Снайпът ме се, ага. Човек. И аз си седам тука, па шо сака нека се десе. Значи слушам ги ти от таму. Билдат. Мисля някой професионал от стопа. Мъртъв съм. Не да кажем як лут, али? Не знам как он не ме виде. Али окей? Окей бе, брат бе. Леле, пасам в кръг. Смей, скръши. Скръши го джилът, ако имаш сърце. Никога не ме снайпа. О, не, о, не, о, не, о, не, о, не, о, не, о, не. Леле, во дефинитивно не ми се свига. Во дефинитивно не. Значи како се плашам. Не сами мои тревои са. Прв път съм не дал вълко близко и плюс първа игра ми е от Дено. Мога ви се попуштите. Отдавна не съм чувствовал първо место. Леле, тресат ми се ръцете. Джойстико ми се тресе, джойстико. Майко, гледай го. Вие, шо работа имат? Како лут. Хе-хе! Уф! Кой што крыше? Давай си мне шо. Пикни бе. Пикни бе. Не, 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 не. Yeah.
трясам се целио. Аааа, ако сме мана амуниција, не сум чето, не знам кога буде. Ай, шо ти гледа? Ништо! Лале, тоа беше невероятно, не знам кога бута пасо селин скарали. Ако ви се допа ново видео, ставите лайк, ако не дислайк и субскрайбите се на мојот канал. Та да се гледаме во наредното видео!